Ти бъде да смени нормални тази нещичка. Нали събирам тук без пари, да не парите. Без пари. Ще дава сега много, ще дава. Дели се. Ти, Русе, факче. Да събирам много дяло дъжба. Какво искаш, мама? Един ден добре, един ден добре, един ден добре, един ден добре. То човек не може да се разбере с него, да? Аз преди я казвам. И ти рече, човек. Значи може да вкара за кучето в гърза, за друго време, и че да бръсне за нищо. Пък дали е права, дали тя е паралел, дали не. Тя да го каже пък. Видеш, а? Видеш, че навяз се има. Ти не си събуд, бе. Ти не си събуд. Как аз съм бос вътре, си изцапам краката. Те се чисти, аз горе се изтърка. Сходи пережа, много чистила. Те нови, бе. Нови ли са? Яро, казах ли нещо лошо? Казах, че тям да прибирам отделото вали вънка. Да се намокря, да сперя го, да поисаиди. Баска, да. Бягай тук, не. Аз се сърда на тебе. На мене? Да. На мене се Ти сърдиш? толкова много ме обиждаш, че... Ти се виждаш? Да. Така. Седа, чум. Ако откажеш? Дори да умреш, ако съм тука и да умреш, и ще замина, няма да си дола на смъртта. Толкова много съм обидена от теб. От мене си обидена? Да. От мене? Ами от кого? От мене. От кого? Кажи, дет ме подсуваш, дет ме обиждаш, а? Кой да псува те, мамата? Кой